Заселили се у нас англичани организираха Рокфест в търновското село Миндия. Сред изпълнителите беше и политологът професор Евгений Дайнов, който от години живее в селото, а днес блесна с новите си рок парчета. Бира, кебабчета и хард парчета. Комбинацията за втора поредна година събра в балканското селце почитатели на рок и блуз музиката от цялата страна. Самата атмосфера е страхотна. Чудесно. По-добре, отколкото за рок бирата. Основният виновник за събитието е политологът професор Евгений Дайнов, чието корени, освен че тръгват от Миндия, често го оплитат в една мрежа с рока и политиката. Рок е свобода. Политиката е опит на обществата да живеят в организирана свобода. Балансът между двете демонстрираха останалите домакини – българи, англичани, уелсци и ирландци. Добро утро от Миндия, едно малко китно селце до Велико Търново, но което приютява стотици, можем да кажем, гости ежегодно, вече за пета поредна година. Миндия, чий Рокфест. Как звучи само? Добро утро, България! Ще ви разкажем за началото на Миндия Рокфест. Той започва днес. Създадения от политолога Евгений Дайнов фестивал се провежда за седма поредна година. В двете вечери на сцената във Великотърновското село ще се качат 11 рок групи и близо 50 музиканти. Тази вечер е началото на Миндия Рокфест. На този площад се очакват, както казахме, около 2000 души публика с много интересни групи, след които разбрахте беларуска с професори и академици. Палатков лагер, 2 дена е Миндия Рокфест, утре продължава също. Два дни Миндия посреща рок-банди и фенове от цялата страна. Жителите приемат радушно центъра на иначе спокойното им селце да се оглася от рок и блуз на живо. Както виждате, ние сме първите, които започнаха да танцуват, защото това е празника. Невероятно е мястото. Да, носи възпитание, носи душевно извисяване. Носи една много голяма чистота на духа. Ами аз още като ученик се запалих да свиря на китара и от тогава тръгна по пътеките на рока. Над 50 музиканти изпълняват вечните стари и нови хитове, а за първи път репертуар представят 3 рок-банди на професори и доценти. Една от тях е на известния политолог Евгений Дайнов, който е почетен жител на Миндия и организатор на събитието. Рок-н-ролът те прави човек, блусът те прави човек, чалгата те прави животно. Това е нашето послание. И второ, всички тези хора, които виждаш тук, формират общност. От това се разпространява. Значи, това е пожара на бунта срещу простотията. Ако ме питаш мен, трябва да има фестивали всеки месец, лято, зима, нон-стоп, защото това дига духа на хората. Музиката е храна за душата, така че няма умрял от музика. По традиция рокаджиите спят в къщите на местните хора или в палатки под открито небе. Фестивалът ще бъде закрит с концерт на Васко Кръпката.